господин Илко Якимов, организатора на днешния турнир, футболен турнир. И сега ще го помолим да ни даде малко повече информация за турнира, за бъдещите планове и да го чуем. Здравейте на всички! Както винаги, за 10 години вече правим турнири тук в Лондон, предимно български отбори. Имаме испански отбор днеска. Турнира е с благотворителна цел за един от нашите капитаните, който баща му има тежка болест. Турнира се развива от 8 отбора, сега станаха 12, което означава, че имаме около 200 човека тук. Плюс публика са около 400, което нараства много добре. Живот и здраве, скоро време почваме и Балканската с малка лига на 7 братишки. Както знаете, това е West Ham Memorial Ground, където тренираме вече 10 години деца, юноши и ветерани. И така. Кажете малко повече за участниците в турнира. Участниците са от няколко български ресторанта, като Рио, Боляри, Уникат, Съни Бич, Рио дискотека. И просто защото е голямо. Има отбори от Северен Лондон, от Южен Лондон, от Източен. И живот и здраве, скоро време да бъдем нашите. Добре, пожелавам ви успех, а сега ще останем